Здравейте! Добре дошли в Джобните, един семейен подкаст за финансово благополучие. Аз съм Рени Миткова и финансите са моята професия, а стабилното финансово бъдеще на младите – моята мисия. Тук ще ви срещам с гледната точка на децата за света на парите и ще споделяме практични идеи как отрано да ги научите да боравят разумно с тях. Запознайте се с моите гости днес. Преди да се запозная с Алекс, си мислех, че сме имали много бурно тинейджерство с голямата ми дъщеря и така някак си предвкусвах какво ме чака с втората ми, която вече е на 13,5 и малко на прага. Но гостинката ми днес така доказва, че родителите сме много адаптивни и преминаваме през всякакви тинейджерски щуротии на децата си. Всъщност тинейджерството на Алекс може да се обобщи с наркотици, секс и рок-н-рол. Алекс обаче днес вече завършва като студентка в Нов български университет, сертифициран личен и спортен NLP коуч и е страстна катерачка. И всъщност, разказвайки ми за своите тинейджерски години, някакси ми и виждайки Алекс, която е днес, това някакси ми даде надежда на мен като родител, че и от най-щурия тинейджър, да се казва, може да излезе читав човек. Но може би ще е любопитно и за нашите зрители Алекс, да ни разкажеш малко повече за своето тинейджерство. Всъщност това, което ти ми сподели, че в началото на така този красив период на 13 години родителите ти се разделят. Това ли беше всъщност да те провокира, така да се впуснеш и да се казва да си позволяваш всякакви неща? Или ти по принцип си беше така много щуро дете? Предполагам, всички знаете приказката за грозното патенце. От малка съм си била черно патенце. В детските години също съм била супер щура. Моите родители са ме гледали на почивки. Така, не сме имали детегледачка или бабите са били и далеч, и работещи. Те е било доста трудно. Събуждала съм се в 7 сутринта и съм заспила в 10 вечерта без никакво спане на обяд, след обяд. Но това никак не е лошо да ти кажа, защото си една много спокойна вечер, за която много родители се молим на по-малки деца. Да. И може би това нещо просто е прераснало в тинейджърските ми години вече. Нали, тази енергия, която съм имала като дете, която като дете била изявяване чрез игри и бели, в тинейджърските години е станала по-скоро по друг начин съм я изразявала, нали, Ма тя направо си е саморазрушителна. Да. Ти ми разказа, аз бях много очудена, че си завършила НПМГ, което е едно много престижно училище. Разкажи ми, моля ти се, за 8-ми клас, ако искаш да споделиш това, което ти разказа на мен, когато се запознахме. Реално, моите родители се разделиха в края на 7-ми клас и аз в 8-ми клас влязох в НПМГ. И 8-ми клас беше най-пократително изживяната ми година, тъй като аз ходих почти всеки ден пияна на училище или напушена, или каквото се сетите. Тогава пропуших цигари. Бях много готина. Това беше модерно тогава. Да, трябваше да съм от готините деца все пак. Много интересно, защото пък аз ги отказах цигарите, защото вече пък някакси не беше модерно в моята компания, но виж, човек както попадне. Добре, ти защо се впусна във всичките тия приключения? Някак си искаш да направиш напук на родителите ти. Те толкова много те бяха ядосали с тая раздяла, че реши, ай сега вече ми е паднало. Със сигурност не е било съзнателно. Със сигурност нали, вече като съм минала през доста психолози, различни курсове, терапии, разбирам защо съм го правила, но в тогавашните ми години не съм го правила съзнато, да, искам да им върна нещо. По-скоро би го казала, че съм имала толкова много енергия, която не е имала пътечка, по която да ходя и съм я ползвала да се саморазрушавам, което е било интересно тогава за мен като тинейджър, да пробвам какво е да си пиян, какво е да си напушен, какво е да... Майка ти как се чувстваше в това отношение? Ти всъщност остана да живееш с майка ти тогава?
Да, живеех с нея. Ами, тя по принцип е чернокоса, но мисля, че моето тинейджърство избели косата тотално и генерално. Беше много притеснена. Тя е един доста сериозен родител, който иска най-доброто за детето си съответно. И това, което аз правих и тя го е виждала, нали? Но не е знала абсолютно винаги как да реагира на всяко мое странно поведение. Как реагираше всъщност тя тогава? Имаше ли вкъщи скандали? Да. Имаше и скандали, имаше неща, които се правеше, че не вижда, за да не ги влоши с идеята, че тя, когато аз бях 8-ми клас, поради моето прекрасно тинейджърство, реши да почне да ходи на курсове по психология, почна да посещава различни семинари, за да види как да се справи всъщност с мен. Как да не се саморазруша, да не стигна това дъно, което никой родител не иска децата му да достигнат. И всъщност тя почна да търси начините, почна да прилага явно неща, които е научила. И така, нали, стъпка по стъпка стигнах до това, което съм днес. С много труд от нейна страна. Като родител. Добре. А всъщност, кога беше момента, което според тебе ти стигна дъното? Нали, защото каза, нали, майка не иска да стигне дъното, но той, дет се каза, човек за да отскочи, нали, трябва да стигне до някаква граница, в която си казваш, вече аз бях до тук. Имаше ли някаква такава повратна точка за тебе? Ами... Не съм сигурна, че за себе си съм осъзнавала кое е дъното. По-скоро се случиха събития, различни събития, които промениха това да се отправям все по-надълбоко и по-надълбоко в блатото. Запознаването ми с хора, средата, това, което всички казват, че средата е важна, това, че бях в НПМГ, вярно, че първата година аз се постарах да направя всичко възможно, за да едва ли не да напусна това училище. Имаш ли ученици край тебе, които бяха по твоя път, т.е. пушеха, пиеха? О, да, имаше, разбира се, но... Ти ли беше всъщност изявената от тях? Не. Това е много плашещо. Ти кажа за всички родители, които смятат, че пращайки детето си в престижно училище, някакси го спасяват от тази среда. Ами... Мога да кажа, че и да, спасяват го, защото да, във всяко едно училище, във всеки един клас, навсякъде има някой, който ще е по-големия бунтар, по-неглижиращ учението. Но в по-добрите училища сигурност има и една по-голяма маса, които не ги влече това. И всъщност, може би точно това почна да ме изважда от блатото. Че има всъщност са ученици, които нито се увличат, нито някакси смятат, че е готино и, точно така, да. И модерно това, което правиш. Точно така. И те не се кефеха на това нещо. В смисъл, не го изтъкваха колко сме готини, защото пушим или защото пием. И аз почнах, нали, разбира се, да се замислям сега това. Наистина ли е толкова тогава готино? имаш ли си своя си приятелски кръг? Защото това за тинейджерите е нещо свръхважно. Тоест, в твоята среда това приятел ли беше това, което правиш? С моят приятелски кръг е сложно. Или ти точно тогава беше между едното и другото училище и средата не беше все още установена? Преди НПМГ реално нямах приятелски кръг. В НПМГ почнах да заформям приятели, да... И тогава всъщност се сприятели с деца, които така не се радваха и това не ги влечеше това, което ти правиш. Това ли беше малко всъщност? По-сложно. В смисъл, нали, би било много хубаво да го опростя така, но не е цялостната картинка. Тези деца и мои съученици, които вече не са деца, те също имах, някои от тях им беше любопитно какво е това да се напием по някакъв начин. Все пак е... Той няма тинейджър, дет не се е напивал, нали това? Трябва да го кажа за голям ужас на родителите, но е факт. Да, да пробваш какво е трева, нали, какво са цигари. Нали, до по-тежки наркотици от тревата не съм стигала, за щастие, че тогава не знам какво щеше да бъде. Но, може би,
ако трябва да сложим нещо като превратна точка или някаква по-голяма промяна, която се е случила, аз до 7-ми клас тренирах бойни изкуства, кендо. В 7-ми клас моите родители ме спряха, за да мога да се подготвя за изпитите. В 8-ми клас не спортувах абсолютно нищо. И от 9-ти започнах да ходя на танци. Първо започнах с хип-хоп, но нещо не беше точно моето и винаги съм искала да танцувам брейкденс. И в 9-ти клас всъщност почнах да ходя на брейкденс и това... не, в 9-ти може би беше хип-хопа, вече в 10-ти беше брейка. Да, по-скоро в 10-ти клас беше брейка. Така. До 10-ти клас аз пуших доста така... Бях станал един традиционен пушач, става си, пуши с кафето, пуши на спирките, пуши в междучасията. Ама това сутринта си ставаш вкъщи и си запалваш една цигара и спреш кафенце и мама е вкъщи. Не, разбира се, вкъщи. Добре, защото чак да кажа, това е една много либерална родителка. Не, тя много беше против цигарите. Тя е човек, който никога не е пушил цигари и ме надушваше винаги. Знаеш, че аз съм пушила. Това е забавно. Какво ли не сме правили, за да махнем миризмата на цигари? Но не работи. Не работи. Но в 10-ти клас започнах да танцувам брейкденс и беше много интересно, защото харесваше ми супер много. Почнах да откривам, това е готино нещо, аз се чувствам добре, винаги съм искала и го правя. Почнах да ходя на състезания и съответно, за да ходиш на състезания, е хубаво да тренираш. Как се връзват цигарите с тренировките? Да, и точно това беше. Аз пуша примерно преди тренировка, след тренировка, обаче на тренировката нещо не ми достигаше много въздух, тъй като тя е много интензивна, изключително много движения се правят за кратко време. На мен ми е нужен кислород, за да мога да правя всичко това. Ако си запозната с брейкденс, той е доста акробатични неща. Само съм гледала, никога не съм пробвала. Да, изключително трябва да боравиш с тялото си. Бях така, добре, какво ще стане, ако не пуша цигара, примерно след тренировка, как ще се чувствам? Какво ще стане, ако не пуша преди тренировка? И така, пробвайки, установих, че всъщност цигарите ми пречат на мен самата, защото когато не съм пушила в рамките на няколко часа около тренировката, ти си много в по-добра форма. Да, и мога да изтанцувам по-дълго. Ти сама ги намери тези танци или майка ти те насочи по някакъв начин? Защото това е много любопитно, нали? Аз мисля, че тук мога да напипаме нещо, което да кажем на всички родители, нали, на тинейджерите, че спорта и така интензивни тренировки е нещо много здравословно и може така да избие други не толкова добри идеи от главите на децата ни. Мисля, че със сигурност стига спорта да е това, което му харесва на даденото дете. Брейкденс за първи път, когато отидох да танцувам, беше в един отбор X-Energy, който си е доста известен. Те имаха тренировки Хаджи Димитър. И майка ми се познаваше с някого, не знам как, но ме заведе на тези тренировки. Тя знаеше, че искам да танцувам, но тогава нещо не се запалих. Бях 2-3 пъти и толкова. Това може би е било 8-ми клас, не съм сигурна. След това в 9-ти клас с една приятелка започнахме да танцуваме хип-хоп в едно студио VS Dance. И в него се появи един брейкър, Джоката. Това е за мен един много ценен човек, който в момента е треньор на Black Storm Crew. И всъщност аз казах, аз отивам да танцувам там. Аз взех директното решение, че от хип-хопа то беше в една зала, просто бяха други часове. Пренаправих си програмата и почнах да ходя на тези тренировки. Супер. И реално аз отказах цигарите заради брейк. Беше мое лично решение. Много хора казаха, Алекс, що пушиш, спри да пушиш. Да, ама на един тинейджър, като му кажеш спри да дори правиш моите нещо, приятели не постигна никакъв ефект, но аз видях, че това ми пречи. И за мен беше по-важно танците от цигарите.
Да, защото това е било нещо, което ти харесва. Нека само да те питам нещо, защото и всичките тия хубави неща, които казваш, те струват пари, нали? И цигарите, и алкохола, и всякакви. Ти как ги финансираше тези? Аз не вярвам мама да ти е давала пари за тях, ама от джобните, нали, от парите за банички се купуваше цигари или каква беше схемата тогава? Така, моята майка даваше ми пари за седмицата. И аз, нали, първо ми даваше като по-малко ден за ден, после за да мога да почна да боравя по-добре с парите си, да си правя сметка. Беше решила една сума от пари ми дава за седмицата. Да. Ще излъжа колко тя беше за закуски в училище или нещо такова? Да си имаш пари. Да си имам парички. Беше някаква символична сума, да речем от рода 20-40 лева, даже 40 ми струва много. Беше, може би, по 5 лева на ден ми се падаха, значи 25 лева да е било. Съответно в момента мога да излъжа доста сериозно за... И аз си правих сметка. Стигаха ли тия пари за цигарите? Да. Те и тогава бяха скъпи? Бяха скъпи, но аз не си купувах закуски, купувах си цигари. За мен беше важно да си купувам цигари, от вкъщи си взимах храна. Добре. Справях се доста добре. Реално си спестявах от парите, които са ми дали за джобни, за да си купувам цигари. И тъй като ние сме тинейджери, съответно всички сме много ограничени с парите, се почват, може ли една цигара, като ти свършат цигарите и си менкахме цигари с ученици също така. Той си се задлъжнявала с цигари? Не. По-скоро аз раздавах, но... И ти, значи тогава си била деца вика с повече възможности от останалите тинейджери или не? Не, просто не пуших те ядяха много с парите си, пък ти си купуваше цигари. Да. Примерно, или аз просто не пуших толкова много, или си правих сметка как да ми стигна цигарите за 2-3-4 дни, за да не ги изхарча всичките, така че хем да имам някакви парички да си купя нещо за хапване малко, хем да мога да си пуша. Но цигарите бяха приоритетни. В смисъл, може да няма парички за баничка или за сандвич, защото ние ядяхме принцеси. Може да няма, но трябваше да има за цигари. Да. Случва ли се ти да задлъжнееш, да останеш без пари или ти да дадеш назаем на някой друг съученик, приятел? В училище не. Защото до една определена възраст, докато навърших 18, моите родители ме подкрепяха чисто финансово. Нали, те се грижиха за тренировките, те ги покриваха, за някакви допълнителни уроци, те се грижиха. Нали. Общо взето се грижиха за моето благо доста добре. Така. След 12 клас аз заминах за Германия и живях 2 години там. И връщайки се, съответно те в Германия ми помагаха изключително много, нали, за наем, за пари, за оцеляване, за храна. А ти там какво прави? Работи, учи? Тръгнах с идеята да уча. Кандидатствах в 3 университета, но не ме приеха, тъй като моето ниво за тези университети, кандидатствах с рисуване, не беше това, което е нивото на университетите. И съответно, по разбираеми причини не ме приеха. Това беше първата година. Втората година започнах да работя, ама доста символична работа беше. Ти, въпреки че не те приеха там, замина, реши да опиташ да живееш и остана. Приема, кандидатстването беше януари. Аз имах срок за учене на немски език, който до приема трябваше да съм покрила едно определено ниво, защото аз кандидатствах с по-ниско ниво. И при кандидатстването подаваш и документ, в кое училище ще учиш немски език, защото те си имат школи и така нататък, за да покриеш изискванията за ниво на немски език. Благодаря ти. И съответно аз отидох с още януари и започнах да уча... За да учиш немски? Да, интензивно. Всеки божи ден. По 3 часа ни бяха курсовете. След курсовете аз прекарах поне около още 5-6 часа в писане на домашни, допълнителни упражнения, четене на книжки, гледане на филми. Тоест ти прекара много време да учиш немски, обаче не да рисуваш? Да, защото аз вече бях дала моето портфолио и за мен нямаше важност в момента да рисувам, беше важно да науча езика. Да научиш език. И то на доста високо ниво. И знаех, че нямам много време и трябваше да положа много усилия, за да се получи. Се бях отдала буквално на това.
тъй като моите родители ме подкрепяха финансово, не трябваше да работя и наистина аз ходих просто на училище за език и по цял ден учих език. И какво се случи всъщност после, когато не те приеха? Ами аз вече имах едно добро ниво на немски B2, което за една година изучаване си е много добре. Лошо, да. Скъсах си дупето. По принцип уча немски от 5-ти клас, което е супер срамно, нали, да кажеш как за една година съм стигнала такова ниво. От 5-ти клас не можех да кажа името си на немски. Как се казвам, нали. И ти си била там в средата, когато всички говорят край тебе. Предполагам много по-лесно човек да го направи, въпреки че немския не е никак лесен език. Доста е логичен, не е лесен, но е много логичен и красив език. И всъщност аз го учих с голяма любов, защото аз отивах да живея при тогавашното ми гадже. И аз учих... Стигнахме все пак до причината ти да си в Германия. Да. Учих езика с тази любов, която аз изпитвах към този човек и за мен затова този език ми е толкова на сърце. Той ми звучи твърдо, много хора не го харесват, но когато вкараш една частица любов, може да е най-хубавият език на света, и след тази една година учене и не прием, аз реших, че ще поработя малко. Тъй съм стояла, не знаех какво да правя, не ми се прибираше в България. Почнах с нормалните работи, като за човек, който не е бил в държавата, няма никакви връзки. Тогава легално ли работеше или... Да, в Германия не можеш да работиш нелегално. Там винаги ти изписва, че си работил. Имаш документ, че си работил задължително. Добре. А тук му се казва граждански договор, нещо такова. Там е подобно. Работих като в една кухня, режех зеленчуци, бях сервитьорка, бях детегледачка, бях помощник в един арт-център и така пробвах различни работи. След една година работа се зачудих, това ли искам да правя в живота си? Аз бях на 20 и си казах, това ли е моя смисъл на живота, да работя като човек, който да ми е чини, не че е лоша работа, но съм на 20. А какво стана с мечтата ти да рисуваш? Защото ти, нали, с това искаше да кандидатстваш. Каква беше всъщност идеята да кандидатстваш с рисуване? Ами... В 10-ти клас открих за първи път, че всъщност може би май мога да рисувам. Нарисувах нещо, което аз изумих от себе си. Всички са ми казвали, че аз не мога да рисувам. Аз съм вярвала, че не мога да рисувам. Един ден бях на един курс, на който, разбира се, майка ми ме записа, за да ми оплътни част от времето. И аз си почесах по главата, казах, искам да рисувам. Нещо, което всички са ми казвали, че не мога, изведнъж виждам нещо, което е вау за мене, за човек, който никой не е хващал моливи и така сериозно. И това беше идеята, че аз искам да се науча. За да станеш художник или с някаква друга по-широка идея, или още нямаш никаква идея? Просто ти се рисуваш? Просто казах, че мога да развия нещо, което съм вярвала цял живот, че не го притежавам. Изведнъж нещо мъничко ми е показало, че всъщност има шанс и за мене. Минах през супер много преподаватели, които... Аз търсих моят преподавател дълго време, тъй като много хора казват, не, тя не може да рисува. Аз няма пък. Аз ще се науча да рисувам. Не ме интересува. Човекът види ранните картини на Пикасо, също ще каже, че този човек не може да рисува. Но много други хора са на друго мнение. Да, и реших, че ще се занимавам с това. Може би по-скоро се оказва накрая, че идеята да съм художник ми харесва, идеята да съм арт човек ми харесва, но самото рисуване да прекарам с часове наред пред един лист не е съвсем моето. Не е твоето. Това го разбирам след и години вече в университет, Нов български, за което сега ще ви разкажа, тъй като след тази една година работа и разбиране, че 20-те ми години не искам да ги прекарам в работа по този начин, си казах, че ще кандидатствам в България, в Нов български, тъй като видях сроковете, че са близко. Но пак арт специално ще кандидатстваш. Да. И ако там не ме приемат, си сядам на дупето и правя всичко възможно, за да ме приемат в Германия. Това е много на мен е любопитно. Хората на 20 години обикновено не си задават какво искат да правят. Въпрос какво искат да правят в живота си. Много по-често хората на 40 години си го задаваме. Нали, сега правих някакви неща в живота си.
Как стигна ти въобще до тия размисли? Това е някакси много, много по-зряло поведение. Ами, това може би е в моя характер, се корени. И не само. Едното е, че от малка аз съм в среда на по-големи. Аз не можех да комуникирам много добре с връстници и с по-малки абсурд беше. И винаги съм била в среда на доста по-големи от мен. Това е, нали, за средата. А пък харизмата ми и моят характер е, че аз когато искам нещо, независимо на каква възраст съм била, аз просто фащам и отивам да си го гоня. Като дете майка ми може да разкаже хиляди истории за това как просто съм решавала и съм правила нещо, което нали, е било бела или някакво нещо. Те и белите трябва да се правят с посветеност, нали? Това всеки ще ти го каже. Тоест ти си знаеш какво искаш да правиш и си се фокусираш твърдо към него. Да. Аз ако се върна обаче на една стъпка назад, брейкът ли всъщност беше нещото, което те извади на тебе от спиралата, която беше тръгнала надолу? Защото ти каза, че приятелите не са съвсем, може би, най-правилният отговор. Нали, обаче от брейка си престанала, и от брейка ли престана и да пиеш и всички други неща, или сега чак до там брейка не успя да свърши работа? Брейка беше едно хубаво място, където се запознах с едни много яки хора и всъщност там намерих моята любов на живота, за която аз после отидох и в Германия реално. Това е един човек, който всъщност той изигра доста голяма роля в моя живот от тези малки промени, които аз правих. Нали? Да спра цигари, да се танцувам. Той просто ми показа един друг широк свят. Доста хора, които ме познават, знаят, че аз до 10-ти клас не съм отваряла почти една книга. В училище не съм си дала никакъв взор, ама ако можех да препиша най-добре. Нали, дали ще са пищови от приятел, най-добре. Въобще това да седна да уча беше някакъв абсурд. И ти го намери този човек, намерихте се взаимно и дето се казва, той ти преобърна представите за живота. Да, той просто почна да ми показва той какво прави. Аз много го харесах като човек. Беше ми много приятно да си говоря с него. И просто ми беше приятно с този човек. Той ми показваше, той четеше. Той в момента чете адски много. Показва ми колко е красиво да се чете. Вие продължавате да сте заедно или просто вече поддържате връзка? В момента сме си като брат и сестра. Нашите взаимоотношения от приятели станахме гаджето и оттам прераснаха в нещо с едно по-висше. Това да сме супер близки, но да нямаме интимни взаимоотношения. Добре. И да, този човек всъщност беше... Той всъщност изигра тая решаваща роля, ти да решиш, че това вече не е толкова... Ами то не е такова, штракаш пръсти и решаваш, а са малки стъпчици. Ситуации имахме, бяхме на едно море заедно, за първи път аз съм на палатки, аз съм още на колко години си ти тогава? 16. Нямам 18, той обаче с 2 години по-голям от мен има. Майка ми ме пуска, запознава с него, нали, вижда, че е читав човек. Да. И ме пуска на морето с влак да отидем и да спим на палатки една седмица. Тя дава указания. Всеки ден искам да ми се обаждаш, така, иначе няма да те пусна. Нали? Да, запознала се с кой ще ходиш и така нататък. Да, и това море за мен беше уникално. За първи път съм на такова място. И след морето си говоря с тогава, вече бяхме станали гаджета, нали, говоря с него, той така ми споделя, Алекс, ти като говориш, падат само змии и гущери от твоите уста. Моите приятели са отчаяни, аз с какво момиче съм. И аз така се почувствах супер засегната, никой не ми беше казал такова нещо за мен, никой не ми беше дал такава обратна връзка. Аз съм, какво имаш предвид, нали? След той ми обясни какви неща съм казвала, как нали, се чуват. И бяхме стигнали с него, се бяхме договорили, когато ме чуе да тръгвам да бълвам някакви змии и гущери, да ми казва бип. Да ми показва, че аз почвам да говоря ужасно. А ти как така го чу? Защото обикновено тинейджерите, дори най-близките си приятели са навъпреки, нали? Сега ти на мене ще ми кажеш. Нали? Как въобще достигна до тебе това нещо? Обясни ми го по най-чистия и искрен начин. Не ми се показваш аз колко съм готина или колко ние сме готини, а ти си никоя. А
ми го обясни като човек на човек. Без да ме слага, аз съм тинейджър, аз съм по-глупава, по-малка или каквото и да е. Просто ми го обясни както той го чувстваше. И може би това ме накара аз да го разбера. Не е искал да ми предаде урок, не е искал да ме научи на нещо, нали? Както ние се опитваме винаги с някой да го научим на нещо. Просто ми разказа, просто сподели. И то всъщност това е тук вече играе моят характер, който каза, окей, аз искам да съм с този човек. Явно, за да бъда с този човек, е нужно да направя някакви промени. Какви са тези змии гущери? Ми явно не е много хубаво така да говоря. Какво ще стане, ако нещо променя? Нали, аз си ги задавам тези въпроси. След това е един дълъг път, нали, не стана от днес за утре. Почнах да чета книги, съответно, за да мога да се изразявам по-добре. Но не ги четях на сила, защото трябва да чета книги, както е било в училищните ми години. Задължителната литература? Да. Беше защото ми харесва. Той ми препоръчваше книги, които се оказваха наистина добри. И така се запалих да чета, запалих се да уча в училище. Аз също нямах и добро ниво на английски език. Реших, че ще уча английски първо, за да се подготвя за матура в 12-ти клас, за да ми е втората матура английски език. После си направих план, че немски ще започна да уча. И така си направих един план за учене, за да отида при него в Германия. И за да се развия себе си като личност. Виж какво прави любовта. Ти, така, връщайки се назад, защото великият Стив Джобс казва, че мога да свържим точките само като гледаме в ретроспектива. Какво би посъветвала сегашните тинейджери, защото то тинейджерството винаги е така една предизвикателна възраст, винаги така искаме да се докажем, винаги сме на въпреки. Кое може би е най-ключовото в тази възраст? Дали е да намериш това, което наистина обичаш да правиш, дали пък попаднеш на правилните хора, правилния човек, защото очевидно ние родителите правиме, дето се казва, това, което е по силите ни и което смятаме за най-доброто за детето, но не винаги е достатъчно. Това е доста общ въпрос, като се има предвид, че всеки един от нас е супер различен. Точно така, да. Но през твоята призма, ако трябва да кажеш първо, второ, трето, това бяха моментите за мен или най-важните неща, нали, от Алекс в 8-ми клас, която така, аз поне както те чувам, беше абсолютно отвратена от живота и ние покъше искаше да се саморазруши, ако ме изхвърлят от училище, да ме изхвърлят, да стигнеш до един така доста осъзнат млад човек, който на 20 години се пита, аз знам немски, английски, искам да рисувам и сега да мия чини или в Германия, или да направя нещо смислено в живота си. Има ли едно, две или три неща, които смяташ, че бяха много важни за тебе? Със сигурност тези неща, които казах, когато човек има някаква цел и мечта, когато иска нещо, дали е спорт, дали ще е някаква наука, защото ние сме различни. Сега аз съм по-спортна натура, нали, от дете не ме свърта на едно място. Съответно спорта ми приляга. На друг човек, нали, може да не е точно спорта, може да е някаква по-мисловна дейност, но да е неговото нещо, което го кара все едно сутрин да стане и да е надъхан, да направи нещо малко по-различно от това, което прави. Със сигурност добрата среда. Но ти като си тинейджър не знаеш какво е добра среда. Това е все едно... Късмет ли е само да попаднеш в добра среда? Късмет със сигурност има доста добра доза късмет, със сигурност има влияние на хора, които разбират какво е добра среда. Примерно моите родители, които знаят като едни интелигентни хора какво е добра среда, сигурно са ме насочили по-правилно да си избирам пъти, отколкото, нали, можела съм като дете да уча в кварталното училище, но те са се погрижили за мен да уча в по-хубаво училище. 31-во случаем съм завършила до 7-ми клас, което не беше близо до нас. Съответно, тук според мен е важно, нали, който е по-зрял, да побутне този тинейджър, по-скоро това е съвет за родителите, да побутна тинейджъра в някаква по-добра среда. Защото... да кандидатстваш в НПМГ беше идея на родителите ти или твое желание? Аз кандидатствах в почти всички гимназии.
до 7-ми клас бях много добра по математика, изкарах само шестици и бях решила, че ще пробвам и НПМГ. Това беше моето решение. В НПМГ се държи вътрешен изпит по математика, за математиката специално. За всеки предмет се държи вътрешен изпит, или поне така беше. Сега предполагам, вероятно не са го махнали това правило, но не съм добре запозната. И аз отидох на този изпит. Влизайки в училището, аз казах, това е моето училище. Аз просто го усетих душевно, че това е моето място. И въпреки това, в 8-ми клас направи всичко възможно да те изхвърлят от това училище. Да. Слава Богу, че не се е стигнало до там. Чакай сега да направя така ретроспекция. Много добра си била по математика. 10-ти клас да откриваш, че рисуването ти харесва. И сега си учител по немски. Да. Как се стигна до тази професия? Ами тази професия, наистина тук се дължи на много късмет. Тук е просто чистата случайност. Така. То не е чиста случайност, че 2 години си била в Германия и го знаеш на едно много професионално и добро ниво. Интересно е, че аз до една възраст, особено от тинейджърската, не понасях деца. Това беше ужасни същества. Защо съществуват, нали? Ти нямаш брат-сестра? Вече имам, но те са 3-ти клас и предучилищна. Това вече е след разделата на родителите. Което е след моите 18 годишна възраст, така че в тинейджърската. Кога започна да ти се иска да работиш с деца? Ами, тук затова казвам, че е доза случайност всъщност. Защото аз след като се върнах от Германия, започнах работа в кол-център. Това се оказа за мен много лошо и напуснах след 6 Защо се оказа лошо? Ами, защото трябваше да седа по няколко часа пред един компютър, да разговарям с различни хора. В нашата фирма беше основно чат и имейли, но беше въобще тематика, която мен не ме интересува. Не беше никак моето. Това за седа 8 часа на стол. Ама плащат иначе много добре в тия кол-центрове, нали така? Супер! Но това... За мен, нали, парите са важни, но когато това ме разрушава, те губят цялата си стойност. Добре. За мен парите са нужда. Мисля, без пари не може да си платим ток, не може да си купим храна, дрехи, нали, най-големите битовизми. Но ако това те разболява и си нещастен, те наистина са лош враг. И напуснах. На 6-тия месец аз просто напуснах и почнах да се лутам. Работих в пътиланци за малко. Ама през това време родителите ти вече не са те. Ти каза, те сте издържали до 18 годишна възраст и оттам нататък е било в твоите ръце. Докато се върнах от Германия, т.е. в Германия те продължиха да ме издържат, аз покрай кол-центъра, както каза, се плаща добре, успях да спестя не лоша сума пари, защото все още живеех с моята майка, не плащах никакви сметки. И каквото изкарваш си беше за тебе. И аз съответно нямаше за какво ги харча тези пари, толкова много, и си ги спестявах. Харча ги най-вече за колата, за да мога да се предвижвам и за тренировки. И си спестих така. После започнах да живея сама, но в началото моята майка ми помагаше все още за сметките, ме подкрепяше. Нали? Това е много такова ключово, че не са ме пуснали в дълбокото директно, а постепенно се е случвало така пускането, нали? Нямала ли си разговор, Алекс, ти си вече на 20 години, трябва да си хванеш живота в ръцете, стига сме ти плащали сметките и така нататък? Разбира се. И също така и аз съм казвала... Защо си напусна сигурната и добре платена работа? Да, майка ми беше много така притеснена, че аз напускам тази хубава работа от към условия. Но аз си казах, че ще се оправя живота. Добре. И тя въпреки това е продължила да ти плаща сметките? Ами, да. Да. Подкрепи ме, защото иначе предполагам, че е предполагала, нали, че ще затъна и че няма да е пълноценно за мен. Нали, винаги ме подкрепила и тя и баща ми, съответно. Винаги са ме подкрепили в изборите и от дете и до сега. Ми помагат. Окей, ти си взела това решение, добре. Нали, но това си е твоето решение. Ти ще се оправиш с него. Нали? Добре. И оттам почнах аз малко да се лутам какво да правя и покрай една приятелка, която си говорихме, тя каза, Алекс, ти знаеш немски. Съответно в кол-центъра бях с немски език. Нали?
защо не пробваш да даваш някакви уроци на деца? Аз чакай, как ще дам уроци на деца? Смисъл, аз нямам педагогика, нямам нищо, нали, на какво отгоре. Не е ли скучно да си учител? Тая професия модерна ли е въобще сред младите хора? Сега ще ти отговоря и на този въпрос. Реших да пробвам. Такова, пуснаха ми мухата в главата за това да се учителя. Те си казах, добре, нищо не ми коства, наистина да опитам, да видя. Може, съответно давах уроци на нас много символична сума пари, която беше наистина... За да пробваш. За да пробвам, за да не се чувствам аз, че съм излъгала нещо хората, ако не се справям и съответно те да не се чувстват излъгани. Всъщност се оказа, че ми се отдава. Аз съм доста приказлив човек, си забелязват всички. Не мога да спра да говоря. Обичам да давам съвети, обичам да помагам на хората, обичам като знам нещо да го дам. Не ми трябва на мене само аз да си го имам. И ти се насочи към уроци на деца или защото може да даваш и на възрастни? На практика. То започна от деца просто. Защото най-търсено уроци за деца, нали? Родителите търсят за децата си. Порядко нали, се търси частен учител, търсиш, когато си за себе си, си по-възрастен, нали, не си дете вече. И всъщност почнаха децата да са доволни, родителите да са доволни, да се вижда някакъв успех. Аз почнах да чета супер много в интернет, как се преподава, как се правят интересни занятия. А тъй като съм малко по-различен тип човек, не гледам в една права, имам си креативност, уроци се получаваха доста интересни, защото и в момента мога да се нагодя според ученика, да го направя да е интересно, да го играем много игри, правим разговори. Доколко се припокрива с уроците, които ти имаше като по-малка, като учеше немски? Стъпваш ли, има ли някаква подобност или искаш да го направиш по-добре? Ти каза, че харесваш немския, но то всъщност един учител много често те пали за да харесаш нещо. Реално, аз много рядко харесвам преподавателите. Започнах да харесвам ученето на език, тъй като дете ме записаха на сугистопедия. Това е доста креативен начин за учене на език и за първи път ми хареса да уча. Бях вау! Но то може да е готино. От тогава ти е любовта към немския през сугистопедията или нещо друго? От тогава видях, че ученето може да е готино. И всъщност, това, което аз съм си мечтаяла доста дълго време, е, че искам, ако някой ден стана учител, защото аз много съм хейтила, така казано, чист български, моите преподаватели в училище, тъй като е една закостеняла система, едно зубрене на дати, примерно, ако хванем история, зубрене и никога не е било нищо интересно. Съм си мечтала някой ден, ако стана учител, просто децата да се кефят, нали? В смисъл да им е любопитно и да изпитате това удоволствие, което аз при сугистопедията изпитах, за да се види, че ученето може да е нещо различно. Забавно. Просто зубрене. И всъщност с тази си идея аз почнах да преподавам. И с тази си идея уча децата да им е забавно, опитвам да им е интересно. Разбира се, ми се получава абсолютно винаги, но се старая възможно най-много да е нещо по-различно. А какво учиш? Има ли нещо, което учиш ти самата, докато им преподаваш на децата? Много неща. Много неща. Включително за езика, особености, неща, които никога аз не съм се замисляла. Мога да ги приложа, но не съм се замисляла какви са. Как да ги обясня. И сега, когато трябва да ги обясна, едно доста голямо проучване на различни тематики, различната граматика, как да обясниш достъпно за различни възрастови групи, защото едно е да обясняваш на тинейджър, друго е на по-възрастен човек, друго е на дете. Винаги казват, че когато преподаваш нещо, обикновено учителя учи също заедно с ученика. Алекс, ти също ми сподели, ти се и катериш, даже имаш идея за професионално, избрала си едни много трудни маршрути. Това от кога дойде тази любов към катеренето и ти сега как я съчетаваш въобще с всичките си ангажименти? Защото, нали, учиш, ти сега завършваш всъщност, преподаваш, което може би е така гъвкав ангажимент и сега, нали, след нашия разговор тръгваш да
катериш някоя скала? Ами, откъде да започна това? Случайно се озовах в една зала за катерене. Един приятел ме покани, тъй като той катереше. Каза, искаш ли да видиш аз какво правя? Що не? Да пробваме нещо различно. Никой никога не знае. Винаги съм обичала като дете да се катера по дървета. Може и да ми хареса. Но... Това по времето на брейка или преди брейка? По времето на брейка. И отидох така в една зала. Бях на гости на моя приятел в Германия. Отидохме съответно в зала в Германия. Покатерих се. Беше супер забавно, ама едно такова еднократно. Прибирайки се после в България, вече така бях позавършила 12-ти клас, бях минали матури. И аз сега трябваше да наблягам да правя портфолио и съответно да уча немски, за да мога да отида в Германия. Всичките ми курсове и неща бяха по времето, когато са и танците. И съответно аз не можех да ходя на брейк. Да. Но имах нужда да спортувам нещо и си казах, аз в Германия пробвах едно катерене, нали в България има катерене. Като цяло аз не знаех как въобще. И отидох в залата на НСА и започнах там да се катеря. Катерих така по маратонки, ходих всеки божи ден. Деца казва да вентилираш от цялото учене покрай матурите. Да, след матурите. Цялото учене за новите изпити, за кандидатстването. Нямах никакви амбиции. Просто ходих да катеря. Аз имах амбиции в танците. Аз си казах, това е моето нещо. И ходих там колкото да отпусна, както казваш. И в залата ме виждат колко съм надъхана, че ходя редовно. И са, Алекс, искаш ли да си купиш едни обувки за катерене? Викам, не, абсурд. Аз тук само за малко ще покатеря. Тук катерачеството не е много евтин спорт, нали така? Ти имаш нужда от доста сериозна екипировка, за да извън залата да тръгнеш, нали, на живо да катериш. Ако го сравним с други спортове, може да кажем, че е сравнително евтин спорт, защото ти когато купиш една екипировка, ти я ползваш дълго време, тя не е еднократно. В катерането е много такова, много сме сплотени като цяло и когато ти нямаш нещо, но искаш да дойдеш да пробваш, аз ще ти услужа без никакви скруполи, ще катерим заедно с моите неща. А в катеренето винаги катерите заедно, т.е. вие сте един отбор, екип, няколко човека, нали, никога не тръгваш сам да катериш или можеш и сам? Ако захванам да разказвам, да влизаме в детайли, ще е много дълго и подробно, тъй като в катеренето има различни стилове вече. Това, което ти си избрала, нали? Това сега, за което заминаваш след нашия разговор, вие сте цяла група сигурно, които катерите. Ами в случая сме двама човека. Аз и човека, който ще ме осигурява, който и той ще катери. Тоест за спортното катерене, което аз практикувам в момента, се изискват минимум двама. Минимум двама. Да. Добре. Единият е катерач, а другият е осигуровчик. Този, който... Кога ще ходиш да катериш Еверест? Аз нямам желание за Еверест и такъв тип върхове, които са То не е ли това най-известното при вас катерачите? Зависи... Дет се вика върха на върховете. Зависи. Пак зависи в коя част на катереното си ориентиран. Кой е твой Еверест? Мой Еверест са скалите, които са в скалното катерене. Ние катерим между 20 и 50 метра. Грубо казвам, Еверест, знаеш, че е доста по-нависоко. И разликата в това е огромна, дали си спортен катерач, дали си алпинист. Нали, тук вече се разделят на категории. Катерене, всички си представят, че ще катериш върхове, Еверест, Матърхорн и така нататък. Ти имаш ли крайна цел, т.е. в катеренето, защото при теб разбирам, че нали, някаква страст наистина. Имаш ли крайна цел в катеренето и въобще катеренето може ли да бъде професия или то винаги си е едно... за мен си е едно опасно хоби. Може много да си поговорим подробно на тази тема. Можем, но знаеш, мен ме е страх от височините, така че трудно ще го пробвам. Имам мечта. Имам мечта да изкатеря в момента, не точно в този момент, това е моята мечта, която да изкатеря най-високата съществуваща категория в скалното катерене в момента, която съществува, защото катеренето е спорт, който се развива постоянно. За сега съществуват около 3 маршрута с тази категория, но предполагам, че
тъй като вече са ги тези хора, които са им дали тази категория, те са ги изкатерили, съответно те гонят... Ще има следваща категория? Вероятно да има следваща категория, не се знае. Тоест ти искаш да изкатериш трудни маршрути, не високи? Да, трудни, но не високи. Това е защото си такъв характер, обичаш да ти е трудно или просто е така, дали нещото трябва да е и трудно, и интересно? Ами, може би от всичко по-малко. Харесва ми скалното катерене за това, че когато ти си на скалата, първото нещо, че ти си тук и сега. Не можеш да мислиш за прането вкъщи, не можеш да мислиш за децата, ако имаш деца. Защо ще паднеш? Защо ще паднеш? Не, че падането е фатално. В случая спортното катерене е едно от най-безопасните катерения като катерене. Тоест може да паднеш и безопасно, казваш. Да. Но когато паднеш, ти се водиш, че не си минал маршрута. Маршрута, ако си го представим една пътечка от точка А до точка Б, ти ако паднеш някъде между тези две точки, се води, че ти не си преминал пътечката. И съответно трябва от начало да започнеш. Алекса, колко скъпо е да станеш катерач? И това нещо как се финансира? Нали? То като всяко хоби, най-вероятно ти сега с уроците по немски успяваш да живееш така нормално, успяваш да отделиш средства и за катеренето. Питам те, защото ми беше споделила, че така много ти се иска да се отдадеш само на катеренето, обаче нали, аз да задам въпроса на баба ми, като само се катериш, какво ще ядеш? Нали, защото по скалите не знам пари да се намират. Ами, катеренето, пак казвам, не е чак толкова скъп спорт. В смисъл... Ама ти докато катериш не можеш да правиш друго. Така, от това пари изкарват ли се? Ами, не знам все още. Наистина не знам. В България май никой почти не изкарва някакви вау пари от това, че само се катери. Това, което нали, аз си мечтая, че някой ден ще имам това финансиране и свобода да мога да правя само това. Защото за да стигна моята цел, аз трябва да боравя максимално с моето време. А работейки, съответно, част от времето ми отива за това да си изкарвам пари, за да мога да си платя бензина, да отида до скалите, да мога да си платя таксата на залата, за да участвам, нали, за да ползвам помещението, за да си купа екипировка, защото тя се износва, нали, въпреки че я ползваме някакво време, след един период трябва нещо ново. И това е моята мечта, да мога да се отдам единствено на това и да се посветя, нали, и се надявам някакси да... имаш ли някакъв план как би стигнала до тази мечта? Т.е. как би го финансирала това нещо в някаква бъдеща точка? Имаш ли някаква цел, като стана на 30 или като стана на 40? Всъщност аз не знам, на 40 вече не е ли късно човек да се катери по скалите? Не. Мисля, със сигурност тези, които са постигнали тези резултати да съществуват, тези категории, те са хора, които са почнали в ранна детска възраст на 4-5 години. Аз съм почнала... И ти си почнала по дърветата тогава, колкото разбрах. Да, но е много по-различно. Мисля, те са почнали... Те вече са натрупали, имат 20 години опит, аз съм с едва 4. Мога да ти дам пример, че аз в момента, ако дойда при теб, съм на 15 или съм, на 18 и имам капитал от 100 лева и ти кажа, искам да стана милиардер. И ти си ска... Може след 40 години, ако ги инвестираме правилно, нали знаеш магията на сложната лихва, това ще стане. Същото и с катеренето. Инвестираш време, ресурси с това да катериш и още да катериш. И си е натрупване. Не е някакво магическо нещо, не можеш да спечелиш от тотото, защото с милиардите може да имаш шанс да спечелиш, но в катеренето... Катерачетото милионери аз не се сещам. В интерес на истината. Няма. Но аз не мечтая чак толкова да съм богата. По-скоро мечтая да съм щастлива. А моето щастие е да съм там на скалите и да се катеря и да преборвам себе си, защото всяка една категория, нали, като кажеш, върха е доста абстрактно и доста вау и някакво заявяване, но пътечката до там е изпълнена с много предизвикателства. Всяка една категория, всеки един маршрут изисква психическо преборване, физическо, всякакво. И ти казваш, че мечтите се случват с натрупване. Да, с натрупване и работа. И работа. Да. Алекс, много благодаря. Аз искрено ти пожелавам да изкачиш своя върх, който и да бъде. И може би с това оставам.
че мечтите работят всъщност с натрупване и нашите деца, много от тях мечтаят да са щастливи, а не толкова приказно богати. И е в нашите ръце като родители наистина да ги подкрепим, да намерят своя връх и така да осигурим някакви условия да стигнат до него.